то. Говорили с ним? Да. Виждал ли си? И цигара трябва да се запалиш. И п'ям бабаитка ще станеш. И сплюя. Ох, Не прощавам. Varım bana al, yan bakalım lan. Çaban teyze. Sen hep bir şey izliyorsun. Ти скоса брат на моя. Size ne? Але много и ганда вариш, тъй назад, че знаеш ли? Чакай, аз да ги носа. Назад аз ще Как ще стане бабайската назад? Аз съм барвец назад. Ще заболят и така мускулите на краката, тъй като вариш назад. Кой да? Ау, ще умра. Не дей. Ти на кащата. Полска кола. Кажи светварката му. Още много има светофари. Напреди как се беше надула? Тъй вари малко. Нямам дъвка. Цигара лъпти. Цигара. Нямам клип за YouTube. Много и бързо идваш.